Това е любимата песен Обича Блян, с която Деян печели първа награда като композитор, с която ние всички се гордеем. Записът е направен на репетицията пред гала концерта и затова се извиняваме за качеството му. Сега отново продължаваме с интервюто с Деян Неделчев. Обичаш ли да мечтаеш? Обичам, обаче не всички мечти са свързани с нашата реалност. И все пак най-голямата мечта е тази, която наистина желаеш истински. Най-голямата ми мечта е да пробия на световната сцена. Да успея като световен певец и мисля, че това ще стане. Знам, че ми е предречено. Много хора са ми го казали. Ясновидки, врачки и така нататък, хороскопи. Знам, че това ще стане, но не знам точно кога ще дойде. Може би идва моментът. Искам да съм щастлив и в личния си живот. Може би все още е рано да намеря някой, който да ми обича истински. Но преди всичко ми интересува музиката. Новата ми любов е да композирам песни, да си ги пея сам и да пиша песни за мои колеги. Искам да помогна на много млади песни, вече съм написал на няколко и те първо ще ги реализираме. Както на Мария Попова, която спечели хит на Сляпото момиче, тя стана героиня на Орфея. На Евелин Дончева от Русия, една певица, която също спечели хит минус едно преди 3 месеца. На Ваня Костова написах вече песен, на Венета Рангелова написах. На брата написах 2 песни. За себе си още не съм написала. Мисля да напиша още една такава песен. Вече мисля за следващия злата на Орфея, да видим какво ще стане. Добре, имаш ли си талисман? Талисман? Като играчка или какво? Както горе. Не, нямам талисмани. Нося кръст. Ето го кръста. Вярвам в Господ. Вярвам, че има Бог. И че Той помага на тези, които се мъчат. И че един ден, всъщност, справедливостта идва на тая земя. Ако се бориш, ако вършиш нещата си честно, почтено, макар и много трудно. Аз всичко в собствения си живот съм извоювал много трудно, но всичко си, за всяко нещо си има възмездие. Искам да знаят младите тинейджери, че нищо не остава безнаказано. Така че Всевишния горе гледа, той ни управлява и че да му мислят тези, които не мислят, не живеят почтено и праведно. Просто много страшно е. Какво ти си иска да направиш в този момент? В този момент искам да се успокоя нервите, преди всичко, за да бъде гласно тази вечер на гала концерта, защото аз ще излизам един след един, една след друга песен, трябва да ги спея. Искам да благодаря за подкрепата в този момент на майка си, на брат си, които са тука и които ме подкрепят и много обичат. Да благодаря на вас, че имам възможност да говоря пред това супер тинейджерско предаване, да чуят младите хора какви неща правят по света и по фестивалите, че искам и да запазим Златния Орфей. В този момент искам да кажа, че много съм щастлив, че съм тука. Действително много нерви изхъбих, но това е за добро, сигурно. И че бих искал Златния Орфей, не бе само аз.
да победи и да просъществува, защото това е наш фестивал, фестивал с голямо реноме. Той ще има голямо реноме и за бъдеще. Той не трябва да пропада в никакъв случай. Това чувствам в момента. Това е девиз. Само напред. Никога назад. Идеално. Бъдете много щастливи и заедно с професионалните ви успехи, нека винаги да срещате обич за обич. Това ви го желаем ние, Надя и Майя. Продължаваме с интервютата с българските звезди от Златния Торфей. Ред е на Мария Попова, сляпото момиче или героинята на вечерта. Аз съм Мария и съм на 17 години от София. Нека да започна с това. Защо го направих? Защото разбрах, че момичето е плакало за това, че няма кой да изсвири. За това, че те не знаят песента, хората от оркестъра. И знаех, че аз бих могла да й помогна, защото свиря на пиано. Исках да помогна и на останалите, които не можаха да пеят по същата причина. Но просто не можах да ги намеря. Нямах достатъчно време. Имах време да им науча песните. Имах един час, но не можах да ги намеря. Исках много всички да пеят и когато... Разбрах, че не можах, не съм могли всички да пеят. Просто имах чувство, че аз самата не съм пяла. Като че ли на мене е нямало кой да свири. Струва ми се, че това е една проява на непрофесионализъм, защото аз много уважавам музикантите в тези хора. Те са много добри музиканти. Но, вярно е, ако примерно се поставя на тяхно място, това, че не им се плаща, това, че миналата година не им се е платило, защо да не направят един компромис, примерно по-късно да им се плати? Вече в последния момент те се отказват от всичко и всички седиме и се чудиме как да спасим Орфея. И най-грозното беше, че те си седяха на сянка там на масите, пък чужденците се събрали и се чудят какво да направят. Чужденците да спасяват български Орфей. Това беше нещо, което ми направи огромно впечатление. Така, има ли някаква разлика между Златния Орфей миналата година и по-миналата и през миналите години и Златния Орфей сега, тук? Аз не знам, защото това е първият Орфей, на който участвам.
Никога не съм гледала Орфея по телевизията изцяло. Просто е така частично, минавайки примерно покрай телевизора. Но според думите на хората, просто чувам, че има разлика. Но не мога да го коментирам, защото... Но сигурно има разлика. Не е възможно да е било до толкова трагична обстановката, да. Ако всичко зависеше от теб и ако ти имаше тази власт, как би изглеждал този Орфей? Ами, ако зависиш от мен, ако имах достатъчно пари, ако имах достатъчно власт, бих го направила, примерно, нещо като фестивала на Сан Ремо или нещо такова, защото много ми харесва. Много, много издържано, като че ли. Искаш ли да пожелаеш нещо на слушателите на Радио Глорус? Бъдете щастливи и помагайте на хората. Това е най-важно. Обичаш ли да мечтаеш? Ужасно. През цялото време мечтая. И най-вече за какво? Ами за много неща. Например, мечтая да имам достатъчно песни и пари, за да издам касета. Изобщо за всичко, за което може да се мечтае. Това е девиз? Ами, като че ли нямам все още девиз, не съм си го измислила. Но искам да е нещо от рода на всички сме близки, всички сме приятели. Защо, примерно, да не си помагаме, когато човек е изпаднал в беда? До всяко добро същество застане поне от едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си живам дано. Да, а сега в момента в състояние ли си да запаеш нещо? Аз жадувах в ласки с теб, да изгоря. Любени сме с теб. Това е песента, която за първа награда на Диан. Отиваме в Алма-Ата, Казахстан, на 4000 метра височина, стадиона Медео, където се провеждат олимпийската подготовка на всички съветски, бивши съветски републики и настоящи. И там на първо място се класира един американец в фестивала за популярна музика на азиатските страни, Барт Бизли. На второ място Диан, на трето Зиана Зайн от Малазия и групата Компромис от Украина. Четвърти да чуем Диан с Злато Моме, както от фестивала. Yeah.
Oh,